Здравейте хора, аз съм Инджака и днес отиваме да гледаме Друмев как ще се скача. Да. Мисля това да ми бъде първото клипче, защото миналото клипче се приеба и не можах да го пусна. Защото проблема е с GoPro-то е, че аз си мислих, че не снима тъмно, че просто така е на самата камера. То се оказа, че е тъмно като... Много добър кадър. И едно и друго. Да, извикаме, че цели. Да седна. Бати, страшно худева. Това скача без проблема там. Да, той него няма да го интересува. Елементарно. Къде ще ходи? Има скалито. Само не си стърва телефона, че ще Ето си забра да го ставиш вътре го. Мене е дълбоко. Той е дълбоко. Бе, дълбоко е, да, ама 10 метра му стига. Шефа. Как ще е за? Малко си не е така. Мана, брат. После не правиш ти. Брат, мен бито се ме снима и се попадна в серията. Най-лъча е. Майко задно! Верно ли лъж? Не! Доцинг! 360 доцинг! Друмев пауър! Друмев пауър! Май, баб, не се къде някакви беда. Друмев! Раз! Два! Три! Браво! Това беше от Вога. Ще тръгваме. Да се абонирате за това момче, много готини клипове прави. Чакай да ги качваш. В YouTube. В YouTube. Абонирайте се. Гоним 100 000. Чао! Едно включване. Малко е шумно, за което се извинявам. Искам да благодаря на Мартин Друмев и жена му Боряна и на Каптън, че дойдоха в Карлово и ни забавляваха толкова много време. Беше много готино. Надяваме се да дойдете и друг път. Чао! Благодаря на всички, където гледаха и стигнаха до края на това видео. Лайк, сабскрайб и до нови срещи!